трейдинга най-ценните моменти са тези, в които пазарът е на прага на обръщане. Именно там се крият едни от най-добрите възможности за вход, стига да знаем какво търсим. В това видео ще разгледаме ревърсъл формации, които сигнализират за изтощаване на текущия тренд и потенциална смяна на посоката. Ще разгледаме как се формират, каква е психологията за тях и как може да ги използваме. Head and Shoulders е ревърсъл формация, която се появява след възходящ тренд и сигнализира за потенциално обръщане надолу. Как да го разпознаем на графиката? Първи връх, това е лявото рамо. После имаме корекция, след това втори по-висок връх, главата, и пак корекция, и трети по-нисък връх, дясното рамо. И неклайн, линия свързваща двете дъна. Какво реално се случва? Купувачите правят нов връх, ляво рамо, след това следва корекция, опит за нов силен връх, това е по-високият връх, главата, нова корекция, последен опит за ръст, но по-нисък връх, това е дясното рамо. И накрая продавачите пробиват неклайн. Това означава, че купувачите губят инерция. Продавачите постепенно поемат контрол. Кога е валиден? След ясен възходящ тренд, дясното рамо е по-слабо, пробив с затваряне под неклайн, без пробив формацията не е завършена. Как се търгува? Вход след пробив под неклайн или вход при ретест на неклайн, като резистенс. Влизане шорт, стоп лос над дясното рамо, take profit 1:2. Честите грешки са влизане преди пробив, липса на ясен тренд, неправилно чертаене на неклайн, търгуване в рейндж. Inverted Head and Shoulders е огледалният вариант на Head and Shoulders. Появява се след нисходящ тренд и сигнализира за потенциално обръщане нагоре. Как да го разпознаем на графиката? Ляво рамо. Това е първото дъно, което се формира в рамките на текущия нисходящ тренд, последвано от временен скок нагоре. Глава, най-ниската точка на фигурата, цената пада под лявото рамо, след което отново се възстановява. Дясно рамо, трето дъно, което е по-високо от главата и приблизително на нивото на лявото рамо. Това показва, че продавачите губят инерция. Неклайн, нивото на съпротива, свързващо върховете между раменете и главата. Пробивът над тази линия потвърждава модела. Психология, която седи зад модела. Ляво рамо, след дълъг спад, купувачите се опитват да спрат движението, но без успех. Глава, ново по-дълбоко дъно, продавачите правят силен натиск. Дясно рамо, опит за нов спад, но вече по-слаб. Купувачите започват да поемат контрол. Пробив на неклайн, моментът, в който купувачите доминират и често предизвикват нов възходящ тренд. Как се търгува модела? Вход след пробив над неклайн или при ретест на неклайн като съпорт. Стоп лос под дясното рамо, take profit 1:2. Честите грешки са влизане преди пробив, често се случва фалшив сигнал. Пренебрегване на тренда, ако няма предишен изходящ тренд, моделът губи смисъл. Разгледахме моделът Head and Shoulders и Inverted Head and Shoulders. Сега продължаваме с Double Top и Double Bottom. Double Top е bearish reversal модел, който се появява след възходящ тренд и сигнализира за възможна промяна надолу. Структура на модела. Първи връх. Цената достига нов връх по време на възходящ тренд и след това коригира надолу. Дъно, най-ниската точка между двата върха, която формира нивото на подкрепа, неклайн. Втори връх. Цената се опитва отново да тества предишния връх, но среща съпротива и започва да пада. Моделът се счита за валиден едва когато цената пробие неклайн. Какво реално се случва? Купувачите опитват два пъти да пробият нагоре.
Вторият опит е слаб. Продавачите защитават нивото. При пробив на неклайн продавачите взимат контрол. Тренда се обръща. Кога е валиден модела? След ясен възходящ тренд, двата връха са приблизително на едно ниво, има ясна корекция между тях и има пробив с затваряне под неклайн. Как се търгува модела? Вход шорт след пробив под неклайн или вход при ретест на неклайн като резистенс. Стоп лос над втория връх, take profit 1:2. Честите грешки са влизане още при втори връх, без изчакване пробив на неклайн. Търгуване на дабл топ в рейндж пазар. Моделът има смисъл само след възходящ тренд. Дабл бътъм е bullish reversal формация, появяваща се след нисходящ тренд и показва, че цената вероятно ще започне да расте. Как да го разпознаем на графиката? Първо дъно. Цената пада и достига ниско ниво. Това е моментът, в който много продавачи са активни. Възстановяване. Цената се повишава леко след първото дъно и се образува връх, който по-късно ще бъде линията на неклайн. Второ дъно. Цената пада отново, но не много под първото дъно. Това показва, че силата на продавачите намалява. Второто дъно е почти на същото ниво като първото. Когато цената пробие неклайн нагоре, моделът се счита за завършен. Това е сигнал, че трендът може да се обърне и цената да започне да расте. Какво реално се случва? Продавачите опитват втори път да натиснат надолу, но не успяват да направят по-ниско дъно. Купувачите се активират, при пробив нагоре инерцията се обръща. Как се търгува? Вход лонг след пробив над неклайн или ретест на неклайн като сапорт. Стоп лос под второто дъно, take profit 1:2. Сега разгледахме Double Bottom и Double Top. Продължаваме с Triple Bottom и Triple Top. Triple Top. Това е bearish reversal формация, която се появява след възходяща. Състои се от три върха на сходно ниво. Две корекции между тях и неклайн, подкрепата между върховете. Това е като Double Top, но с още един неуспешен опит за пробив нагоре. Как да го разпознаем на графиката? Пазарът е в uptrend. Формира се първи връх, след това имаме корекция. После имаме втори връх и отново корекция. И при третия връх цената не успява да пробие по-високо и накрая имаме пробив под подкрепата, неклайна. Визуално три връха на едно ниво. Какво реално се случва? Купувачите се опитват да пробият резистенс 3 пъти. Всеки следващ опит показва по-малко инерция. Продавачите защитават нивото и при пробив под подкрепата купувачите капитулират. Извода, който можем да си направим е, че при многократен неуспех да се направи нов връх, това е равно на изчерпване на тренда. Кога е валиден модела? Преди него трябва да има ясен възходящ тренд, да има ясни спадове между трите връха и да има пробив с затваряне под неклайн. Без пробив няма сигнал. Как се търгува? Вход шорт след пробив под неклайн или на ретест на неклайн като резистенс. Стоп лос над третия връх и take profit 1:2. Чести грешки, бъркане с рейндж, влизане преди пробив, липса на предходен тренд, твърде малко корекции между върховете. Triple Bottom е bullish reversal формация, която се появява след нисходящ тренд. Състои се от 3 дъна на сходно ниво, 2 възходящи корекции между тях и неклайн съпротива между дъната. Това е разширената версия на Double Bottom, още един неуспешен опит за пробив надолу. Как да го разпознаем на графиката? Пазарът е в даунтренд. Формира се първо дъно, след това имаме отскок.
Имаме второ дъно и отново отскок. При третото дъно цената отново не прави по-ниско дъно и накрая имаме пробив над неклайн. Визуално 3 дъна на едно ниво. Какво реално се случва? Продавачите 3 пъти опитват да натиснат цената надолу, но не успяват да направят ново по-ниско дъно. Купувачите защитават нивото. При пробив нагоре настъпва смяна на контрола. Извода, който можем да си направим е: многократният неуспех за ново дъно е равен на изчерпване на продавачите. Кога е валиден модела? Преди него има ясен низходящ тренд. Трите дъна са близки по ниво. Има ясни отскоци между тях. Има пробив с затваряне над неклайн. Как се търгува? Вход лонг след пробив над неклайн или на ретест на неклайн като съпорт. Стоп лос под третото дъно. Take profit 1:2. Честите грешки са: бъркане с рейндж, влизане без пробив, липса на предходен спад и твърде малко отскоци между дъната. Това беше четвъртата част от видеята за основните стратегии в трейдинга. В следващото видео продължаваме да надграждаме знанията си.